Нас, където продължават акциите срещу купуването на гласове в цялата страна, днес наред са района на Хасково. Семката и Ами пък са прякорите от онзи списък, за който и президента каза, че на обществото толкова му е втръснало да очаква и да не получава наказания за купувачите на гласове, че се опитва да се справи само с собствен ресурс, с разпространяване на имената, не само на прякорите, а в различните области на купувачите, тези, които подменят нашия вот. Ние ще включим сега Димитър Иванов, който е нашия кореспондент за Хасковско. В конкретния случай мисля, че се намира в Любимец, Митко, но ще питаме, както ви обещахме полицията, всеки път и за прякорите. За Ами и за Семката чували ли са там? Или изобщо не знаят, че съществуват. Добро утро! Добро утро! Действително в Любимец започна най-рано тази сутрин тази акция преди около половин час, но и в цялата Хасковска област вече има и няколко задържани. Иван Расоков, директора на областната дирекция на МВР, ще ни каже всъщност какви са резултатите до този момент, горе-долу 30 минути след началото на акцията. Добро утро! Добро утро! 30 минути, както казахте, след началото на акцията, вече имаме, току-що ми докладваха, 5 задържани лица. Има намерени лични карти с списъци на адрес в Хасково, има намерени дози наркотици, различни видове наркотици и търговски марки, цигари без бандерол. Общо взето целият спектър от престъпления, които са възможни. Проверихте конкретни адреси специално и тук в Любимеца и в Хасково. Това означава ли, че работите по сигнал или просто правите профилактика на хора, които преди са участвали в подобни престъпления? Да. По-скоро тези обекти са набелязани след извършен анализ от предходни избори, където е имало рискови места за търговия с гласове. И същите такива лица и обекти са набелязани и се проверяват в тази акция. Проверяват ли се хората от списъците, които излизат през последните седмици? Знаете, няколко списъка излязоха с конкретни имена, с конкретни прякори. С тези хора водят ли се разговори? Пишат ли им се протоколи, каквато е практиката в подобна предизборна ситуация? Да, разбира се. Всеки един сигнал, който сме получили, се проверява, докладва се на прокуратурата и се проверява в детайли. Няма сигнал, който е получен и е подминат. Можем ли да кажем тези списъци, понеже там е по-вероятно да излезе нещо свързано с купуване на гласове. Списъци, комплект с лични карти. Какво всъщност има в тези списъци и води ли конкретно към списъци, които са свързани с гласуване? Това са имена и събрани лични карти, които буди съмнение, че става въпрос за купуване на гласове за предстоящите избори. Къде са открити тези списъци? Обикновено се откриват търговски обекти и става въпрос за вереси и оправданията поне са такива или в този случай не е такъв? Мисля, че е в частен адрес, частен дом, така че там не е търговски обект и няма защо тези лични карти, тези списъци да бъдат в този човек. Тук в Любимец специално 3 адреса проверихте току-що. Едно момиче беше отведено в полицията. В нейния обект какво беше открит? Там имаше и дом, и търговски обект. Бе открит списък. Вече ще се уточнява за какво е списъка, както и голямо количество цигари без бандерол. Да ви върна на финал отново към имената, които излизат в списъците. Нашите водещи споменаха Семката и Ами. С тях говорено ли е? Те имат ли издадени протоколи? С всички е говорено, с които имаме сигнали срещу тях. Издадени са 21 протокола срещу такива лица, които се занимават или потенциално ще се занимават, биха могли да се занимават с търговия с гласове. 21 протокола звучи като сериозна цифра. Обикновено сме свикнали да са по-малко. Това означава ли, че горе-долу всички, за които имате информация, са минали тази процедура? Задължително. Задължително минават. Добре, успех ви пожелавам. Акцията в Хасковска област ще продължи през целия ден по този начин, както го виждате тук, с засилени проверки на конкретни адреси. Иначе самата полицейска операция е до самия изборен ден. Семката и Ами, след като шефа на полицията казва, че имат предупредителен протокол за всички, за които са получени сигнали, за тях имаше сигнал, значи с тях е осъществена дейност и контакт. Можем да го потвърдим, нали така, Митко? И ти го разбра така. Да, така излиза от тази информация. Шефа на полицията в Хасково има протокол за Семката и за Ами, 2 от прякорите, конкретно за област Хасково. При следващи акции на полицията ще поставяме имената, излезли на фокус и публикувани от елфите.
Да, за да не е просто, да не е просто така безадресно и безименно. Да, иначе вчера премиера Главчев даде информация колко акции, колко протокола, колко задържани. Колегите от сега бяха сметнали, че съотношението е 5 към 1. На 5 акции задържат един за купуване на гласове. Голямо очакване към работата на полицията, но конкретно, а не имитативно този път. Да. Сега се връщам.